По традиция, най-напред към господин Петров, всички в състава здрави ли са и ще може ли да разчитате на Да, ще, също по традиция ще ви отговоря, да, всички са здрави. Днес ще тренираме в пълен състав. Имахме малки проблеми през седмиците с някои от нашите играчи. Тони Калво, Рамос и Влади Гаджев тренираха на обичен режим вчера. Днес влизат на Рамос останалите. Така че ще можем да разчитаме почти на целия кадър. Крайен въпрос. Кари, край, ще. Господин Петров, вчера от ЦСКА изразиха някакви притеснения относно съдията. Вие имате ли такива или нужда ли смисъл на този тема? Много деликатно е в момента да разговаряме въобще на тази тема. Нашето желание е да се концентрираме единствено в това какво ще сътвори нашия отбор като продукция. Ние се надяваме всички останали фактори да бъдат така, на такова ниво, каквото ще бъдат, предполагам, двете публики. В това дерби да се надяваме, че и нашия отбор като продукция ще отговори на изискването на всички, които ще посетят стадиона, а и тези, които ще гледат в малки екран или големия екран. Надяваме се да стане един зрелищен матч. Естествено, концентрирани сме върху това, ние да дадем най-доброто от себе си. Иванте Павичаров, господин Петров, това е трето поредно дерби за вас, начало Левски. Каквото ще е по-различно от предишните? Като завърши този двубой, тогава мога да ви отговоря на този въпрос. Преди започването на това дерби, то ще е като всички останали, на които съм бил. По-различно ще е от начина, по който ще завърши. Така че заряда е същия, тръпката е същата. Аз лично безпрекословно вярвам на всички, които в момента работят и се трудят в нашия отбор. Визираме играчите и хората, които са около тях. Да се надяваме, че усещането след края на този двубой ще е наистина приятно. Следващ въпрос, колеги. Предполагам, че към футболистите. Да, по-поличавам. Отново към господин Петров. Предишните два мача Георги Иванов бе вас на тейк, сега без него. Как ще се справите и консултирате ли се с Иванов? Не знам откъде, как задавате този въпрос. Нормално е, работихме заедно с Георги Иванов, беше на пейката. Знаете, че имаше наистина функция, която изпълняваше, беше спортен директор. В момента, естествено, се консултирам с хората, които работят с мен на стадиона, с хората, които са в нашите съблекалния. Аз ви казах, да, изслушвам много мнения, но крайните решения ще ги взема аз. Сашо Бигов, спортал. Господин Петров, прави ли първото място фаворит ЦСКА? Значи има ли футболисти от съперник, не очаквайте от мен, аз да коментирам противника. Вие сте хората, които създавате фаворити или временното класиране и така нататък, но вие да знаете, че в такова дърби фаворити няма. Знаете, че не е практика по никакъв начин да коментирам противника. Ще ви спазя това мое поведение и днес. Ние си имаме достатъчно проблеми, които ние трябва да решаваме като отбор. Така че сме концентрирани единствено върху представянето на Левски в този двубой. Аз още път казвам, че съм убеден в качествата и възможностите на нашите футболисти и вярвам, че те ще дадат най-доброто от себе си в това дерби. И аз най-искрено се надявам нашите привърженици така след този двубой да имат усмивки по лицата. Господин Петров, подготвили ли сте нещо по-специално, нещо, с което може да изненадате съперника предвид факта, че в България всички се познават много добре? Трябва ли да го кажа? Кое е по-специално не, нещо? Не, да или не. Просто. Естествено, работим. Съвсем нормално е да работим и ние да търсим, както съм убеден, че
разузнаването на противника също търси нашите слаби страни. Ние също така мислим по въпроса как да изненадаме противника. Да се надяваме, че намерим тяхните слаби пунктове. И ако се умеем да се възползваме по най-добрия начин от това, което ние ще създадем, ако сме концентрирани, аз съм абсолютно убеден, че ще не поставям под съмнение това, че нашите играчи ще се раздадат. Умеем ли да, така, да се оползотворим това, което ще създадем, аз съм сигурен, че ние ще създадем голо положение. Естествено, този, който по-малко сгреши, ще ликува след края на матча. Да се надявам, че това ще е нашия отбор. Господин Петров, с какво са свързани вашите най-големи притеснения преди този матч? Естествено, ако имате такива? Да ви кажа честно, нямам притеснения. На базата на това, което показват играчите, ние сме с тях от, вярно е, от кратък период, но аз не мога да бъда недоволен от начина, по който се готвят. Визирам дори преди двубой с Черноморец, мини-лагера, който направихме в Правец, сега преди мача с Каляка, тази седмица, в която работим заедно. Аз съм убеден, че ако по начина, по който те се готвят, това нещо го пренесат в неделното дерби, няма да има притеснение, не съм притеснен. Геом, новата ми. Нито спокойствие, сам казвате, че сте спокоен. Как искате да виждате отбора в неделя? Спокоен така или агресивен, надъхан, емоционален, може би, заряда на тежите от публиката да и кереференция? Естествено, че искам да виждам повече от всички тези компоненти, които вие изброихте, но в крайна сметка нашия отбор трябва да бъде концентриран. И тази игра се нарича футбол. Ние ще излезем да играем футбол. Естествено, че трябва да излезем и да отговорим на начина на игра на противника. Естествено, че не трябва да отстъпваме в един отбор. Естествено, че трябва да бъдем мъже. Но в крайна сметка ние трябва да излезем и да играем футбол. С футболни средства да извоюваме победата. Това е основното нещо, което ние ще изискваме от нашия отбор. Повечало. Господин Петров, Христо Йов, музиката е друга на терена. В този смисъл, другите музиканти, на които ще заложите, казват на тройка ли и правилник за дерби, необходимо ли е някакъв допълнителен разговор преди заряда и, както сам вие казвате, емоцията на това. При всички положения имаме още два тренировъчни дни, плюс сутринта едно леко раздвижване на лека тренировка преди самият двубой. Бъдете сигурни, че ние ще направим от гледна точка на спортно-техническото ръководство всичко възможно да подготвим нашите футболисти за този двубой. Да, може би ще пипнем някъде настройката. Убеден съм, че и останалите колеги на Христо, освен него, естествено, защото в такива двубои той трябва да дава тон за песен, като най-опитния. Аз не случайно и вчера с Абликанов си говорихме. Вие преди малко казахте за това постижение от 300 мача, от 122 гола. Малко са играещи футболисти в момента в България с такива постижения, което е също достойно за уважение. Една скоба, искам също така да поздравя Наско Сираков за 50 годишния му юбилей. С един ден закъснение, да използваме това събиране и да продължим нататък. Естествено, като играч, който е водещ, пак повтарям с най-много мачове, най-много голове, ще даде тон за песен, да се надяваме, че останалите ще я поемат тази песен и дано да има хубава музика в неделя, но най-важното нещо е да победим. Ако ще да е с някой и не толкова верен тон, но е важно да победим и да всички заедно да сме в... Може да не поемем вярно, но да, така, да сме в песента заедно. Да помага всеки един на другия си. На колегата, който ще е до него. Срещу Черноморец играхте, поне по всеобщо мнение, приятния атакуващ футбол. Много преди това завършихте на равно. В този смисъл, вие какво повече предпочитате в неделя? Грозна игра и победа или хубав футбол, аплодисменти от трибуните и от...
Абе да ви кажа честно, аз лично съм убеден в това, че колкото и да искаме Левски да играе грозно, не може да играе чак толкова грозно. Това съм убеден, защото така или иначе Левски винаги се опитва да играе в футбол. Но истината е, че ние всички естествено ще търсим победата. Не казвам с цената на всички средства. Защото когато рискуваш на всяка цена да направиш нещо, това е много голяма цена плащаш. Аз пак ви казах, ние ще излезем максимално подготвени за това, което ще ни предложи противника и оттам нататък ние трябва да играем футбол. И ще се опитаме естествено с всички футболни средства да спечелим победата. Нали? Обяснявах преди малко и ви казах, че това е в крайна сметка един спорт футбол, в който ние трябва с чисто футболни средства да спечелим победата. Ние знаем, че естествено съвсем нормално е феновете да са разочаровани с оглед на това, че сме допуснали грешни стъпки, но ние сме уверени, че те ще ни подкрепят. Те изразиха своята подкрепа. Какво можем да им кажем? Да, отново можем да ги поздравим за това, че те намират сили да ни подкрепят в този труден момент. Да се надявам, аз пак ви казах, ние ще направим всичко възможно да им върнем усмивките. Дано да се получи.